Здравейте! Днес урокът е перпендикуляр от точка към права. Преди да говорим за това точно какво е перпендикуляр от точка към права, нека да видим какви са взаимните положения на две прави. Първите две, които са нарисувани, са успоредни. Успоредните прави никога не се пресичат. Бележи се с А, две чертички, Б. Следващата картинка е с пресичащи се прави. Пресичащи се прави. Бележи се с А, е такава дъгичка, като буквата U главно на английски, но обърнато на обратното. А пресича Б равно на точка О. Когато двете прави се пресичат, се получава точка О. И третия вариант, който пак са пресичащи се прави, само че те са по-специални, защото тези са перпендикулярни прави. Пишеме перпендикулярни прави. И се бележи с А, такъв знак, Б. Само че този знак не го нарисувах, той като обърнат от Т трябва да бъде. А, такъв знак, Б. Добре. Перпендикуляр от точка към права. Как да го определим? Перпендикуляр от точка към права. Определение. Преди определението ще си го нарисувам. Така че махаме определението и сега ще си го нарисувам. Имаме една права. Тази права ще я кръстиме А. Имаме една точка, която също си я кръщаваме А голям този път. Ако начертаеме отсечка А, Б, така че ъгълът между отсечките А, Б и А да бъде прав, тогава наричаме отсечката А, Б перпендикуляр към правата А. И да видим сега как да го запишем, така че да ни е ясно. Ако от точка А построим отсечка, няма да има запетайка тук, отсечка АБ, така че АБ да е перпендикулярна на А, тогава казваме, че АБ е перпендикуляр към правата А.
Има ли нещо, което да добавим, за да е по-ясно? Така, значи AB, за да е по-ясно, AB е перпендикуляр от точка А към правата А. Ето така. И даже ето тази част. Ще си я удебеля малко. Така. Какво още може да кажем? Още едно определение ще напишеме. Пак ще нарисуваме точка А. Пак ще си нарисуваме правата А. И ще кажем така. Ако точка А построиме отсечка, която не е перпендикулярна, ако от точка А построим отсечка, която не е перпендикулярна, само че ще си го съкратя, която, за която, за която е изпълнено че не е добре, не е добре така. Така, се напише, която не е перпендикулярна, която не е перпендикулярна на А, тогава казваме, че АБ, напишем долния ред, че АБ е наклонена спрямо А или към правата А. И това ще си го удебелявам. Това са дефиниции, които имаме нужда да знаеме, за да може после, когато задачата пише, че дадена страна е перпендикуляр от точка А към правата Z, и ние да знаем какво значи това. И в първия случай, само че как ще направим, ето така. В първия случай казваме пак определение. Не, няма така, защото се разваля. Пак пишем определение. Пишем. Перпендикулярът от точка към права наричаме също разстояние
от точка към права. Перпендикулярът от точка към права наричаме също и разстояние от точка към права. Да погледнем дали ще може да ви покажа как се построява перпендикуляр от точка към права. Взимам си пергел, слагам си, начертавам си една права. С пергела, не всъщност трябва първо да си отбележа точката, от която ще спускам перпендикуляра. Ето от тази точка ще спускам перпендикуляра. Първото нещо, което трябва да направя, е да отбележа две точки от правата, които са на равно разстояние от тази точка. Тоест, тази точка искам да ми съвпада с симетралата. Всъщност не е правилно да се каже симетралата, защото симетралата е на отсечка, правата няма симетрала. Тоест, аз трябва да си направя отсечка към правата, отсечка, която лежи на правата, чиято симетрала да съвпада, тази точка да лежи на симетралата. Как ще го направя това? Ами взимам пергела и го забождам в тази точка. Само че тя е прекалено голяма. Трябва да се направя да ми е по-малка. По-малка, но все пак да се вижда. Така. Взимам пергела, забождам го в точката, сливам си го малко, видим, хоп, още малко ще си го свия и правя една дъгичка тук, завъртам го от другата страна, правя една дъгичка тук, без да го променям, забождам го точката, която се е показала тук. И сега аз трябва на тази отсечка, която се получи, да построя симетралата. Как се прави? Ще трябва да направя, трябва да е разширен пергела с повече от половината. Той е повече от половината. Тук отдолу трябва да направя една дъгичка. Тук отгоре трябва да направя една дъгичка. Трябва да забуда и да ми изчезне. Хубава работа. Така. Трябва отново да си премеря с пергела, да бъде колкото трябва да го разширя, колкото беше разширен преди малко. За да мога. Още малко трябва да го свия. Така. Сега трябва да хвана пергела, да го забуда в тази точка, която малко в момента ми е трудно да преценя как е. И сега трябва да направя една дъгичка горе и да направя една дъгичка долу. Хоп! И тези двете точки трябва да ги свържа с линиката. За съжаление, не ми се получиха много правилно.
Така. И тая точка, да речем, че ще си е кръстия А. Тая точка ще си е кръстия О. Тая точка ще си е кръстия Б. Тая точка ще си е кръстия С. Тая ще си е кръстия А1. И аз от точка А всъщност построих симетрала към отсечката BC, която си създадох сам. И всъщност построих перпендикуляр от точка към права. Надявам се да е станало ясно, въпреки че гледам, че чертежът ми е сбъркан, но нямам време да го оправя. Ще ви моля да ми простите за това. Връщам се обратно към урока. Разстояние между две прави. Значи пишеме си. Тук пишеме построяване. Построяване на перпендикуляр от точка към права. И тук ще напишеме, вижте инструкциите от видеото или от учебник. Вижте инструкциите от учебника или от видеото. Този файл после ще го пусна, да си го имате. Продължаваме нататък. Разстояние между успоредни прави. Разстояние между успоредни прави. Разстояние между успоредни прави. Пишеме теорема свойство. Разстоянието от коя да е точка от едната от две успоредни прави до другата права е 1 и също. Сега, така написано може да звучи объркващо и затова трябва да си го разкодираме малко. За да си го разкодираме, трябва да си го нарисуваме. И рисуваме си две успоредни прави. Ето едната успоредна права. Ето втора успоредна права. И сега трябва да си нарисуваме, трябва да си визуализираме първата част. Разстоянието от коя да е точка от едната права. Значи, коя да е точка, значи трябва да си избереме няколко точки от тази права, за да можем да си го визуализираме. Защото тази теорема твърди, че
която и да си изберем точка, то едно и също ще бъде това разстояние. Значи, ето, разстояние от точка до права. Значи, трябва от тук да си спуснем перпендикуляр към тази права. Това е разстояние от точка до права. Казваме, че е А1. Така си го кръщаваме. Избирам си още едно разстояние от точка към права, от точка Б до точка Б1. И айде ще си избереме от точка С до точка С1. Ето тук имаме перпендикуляри. Правата А, правата Б. Те са успоредни. Двете прави. И сега те ни казват, че това разстояние е равно на това разстояние, е равно на това разстояние. Това се иска, това иска да ни кажат от съответната теорема свойство. Разстоянието от кое да е точка, значи избираме си някаква си точка от правата А, пускаме перпендикуляр, намираме разстоянието, избираме си още една точка Б, пускаме перпендикуляр към другата права, намираме разстоянието и те би трябвало да са равни. Това казва свойство, това казва тази теорема. Нещо повече. Това също е вярно. Ако аз обратното направя, от долната издигна перпендикуляр към горната, това да речем, че е D1, D, пак това също е разстояние между, точка, между двете прави и то пак е равно на останалите. Да видим какво е доказателството. Да видим какво е доказателството. Първо, какво ни е дадено. Дадено. А е успоредна на Б. А1. А. А1. Разстоянието от точка А до правата Б. Б, Б1 е разстоянието от точка Б до правата Б. И трябва да докажем, че да се докаже, че А, А1 е равно на Б, Б1. Може да видите в учебника, направено е малко по-различно. И това е вярно, и онова е вярно. Вижте кой вариант ви е по-удобен, за да го разберете. Така, построяваме си диагонала AB1. Тук ще напишем доказателство. Построяваме AB1.
Разглеждаме триъгълниците. А1, АБ1 и триъгълник АБ1, Б. Първата част от доказателството е, че АБ1 е обща. Сега това, което трябва да намеря, е или да намеря два прилежащи ъгъла, или да намеря още една страна, която да е равна. Ще се опитам да намеря два прилежащи ъгъла. Първо, искам да разясним колко е този ъгъл тук. Този е 90 градуса. Този е вътрешно прилежащ. Вътрешно прилежащите ъгли, сборът им беше 180 градуса. Значи този също е 90 градуса. Този ъгъл също е 90 градуса, защото тези два ъгъла са съседни. Сборът на два съседни ъгъла е 180 градуса. Този ъгъл тук е кръстен на този. При успоредни прави те трябва да са равни. Значи той е 90 градуса. Така. Това трябва да го напишем по някакъв начин. Значи, пишеме кои ъгли ни трябват. Е, този ни трябва. Значи сега ще напишем за него. Ъгъл А1 Б1 е равен на 90 градуса, защото ъгъл А1Б е съседен на ъгъл А1А. Как ще го кръстим този? Тук ще сложим една точка N. На ъгъл А1АN. Ъгъл АБ1 е равен на 180 минус ъгъл ББ1А, защото ъгъл, чакайте така да се вижда, защото ъгъл ББ1А и ъгъл Б1А1. Това е правилното. Ъгъл Б1А1 и ъгъл АББ1, значи тук е Б1, и ъгъл АББ1 са вътрешно прилежащи. Продължаваме тук. Значи двата ъгли всъщност се напишеме, че е равен на 90. Следва две, че ъгъл АББ1 е равен на ъгъл А1Б. За да сме сигурни, че е правилно. АББ1, този ъгъл, е равен на АА1Б. Правилно е. И остава третото нещо. Кое да бъде третото нещо? Ами, ето този ъгъл.
тук, ъгъл 1, този ъгъл 2 и казваме, че 3 ъгъл 1 е равен на ъгъл 2, защото ъгъл 1 и ъгъл 2 са кръстни при успоредни прави. Следователно, триъгълник А1, Б1 е еднакъв с триъгълник, как започнахме, А1, съответната равна страна е Б1, Б, А. И какво трябваше да докажем? Че А1 е равна на Б1. Следователно, А1 е равна на Б1, като съответни страни в еднакви триъгълници. И сега ще напишем още едно определение. Тук може да си паузирате видеото, за да си прегледате обясненията. И пишем определение. Разстоянието между две успоредни прави се нарича разстоянието от коя да е точка от едната права до другата права. Разстоянието между две успоредни прави се нарича разстоянието от коя да е точка от едната права до другата права. Това значи, че ако имаме две успоредни прави, ние просто когато свържеме, избираме си една произволна точка от едната права, спускаме перпендикуляр към другата права и това нещо се нарича разстояние между две прави. Ако взема от тук точка, и това също се нарича разстояние между две прави. Това е урока за перпендикуляр от точка към права. Не ми изглежда да е нещо сложно. Сега ще решим една задача, която това е задача 5.
на страница 179 имаме един правоъгълник. Дадено един правоъгълник. А, Б, С, Д. А, Б е равно на 5. Б, С е равно на 0,3 дециметра. Търси се. Разстоянието от точка А до BC, Б по точка, разстоянието от точка А до DC и В, разстоянието от точка А до AB. Решение. От точка А, значи това е какво? Това е правоъгълник. Трябва да си го значим по някакъв начин, че е правоъгълник. За да е правоъгълник, трябва да има прав ъгъл и да е по две страните да са равни. Значи тази е равна на тази, тази е равна на тази. И те търсят какво е разстоянието от точка А до BC. До BC, значи гледаме перпендикуляра към BC. Перпендикуляра към BC е самата страна AB. А по точка AB е перпендикулярна на BC. Следователно, разстоянието от точка А до BC е равно на AB е равно на 5 см. Б. От точка А до DC. Значи, ето това е разстоянието от точка А до DC. AD е перпендикулярна на DC. Следователно, разстоянието от точка А до DC е равно на AD, която е равна на BC, е равно на 0,3 дециметра. И в под точка, разстоянието от точка А до АБ, понеже точка А е на лежи върху АБ, което ще напишем така. А лежи или пренадлежи на АБ, следователно разстоянието от точка А до АБ е равно на 0. И остава да видим някакви задачи за домашно. В този урок няма кой знае какво. И няма да има много задачи за домашно. Тук важното е, или по-скоро това са неща, които са били учени, но в случая ги обличаме в терминология. Разстояние от точка до права, разстояние между две прави, какво е перпендикуляр от точка към права,
Какво е наклонена страна към друга? Това всичко не е наклонена страна, а наклонена отсечка към друга отсечка или наклонена права към друга права. Това всичко са неща, които предполагам ги знаете, но тук са облечени в терминология, която трябва да се научи кое какво значи. Така, задача 3 за домашно, за самостоятелна работа. Задачи за решаване. Задача 3 на страница 179. Задача 4 на страница 179. Задача 3 на страница 178. Тези са под черта. И задача 2 от сборника. Задача 2 на страница 160. От сборник. Това е за сега.